Тук ли е спал момчето? Отървал се. Е разрешение да няма нищо направо. Голям късмет е изкарал момчето. Вижда се, че могат да се получат много нараняване и инциденти. Включително и не само на хората, които живеят вътре, и при съседи. Какви са вероятните причини? Какви са? Причините са само едни. Не сработват всички защити, които би трябвало да са най-малко 3. Бойлерите, две електрически. Ние водата ни е Не. Едната е механическа и когато трите не сработят, се получава. Когато бойлера не е от известните марки, не искам да споменавам, но наистина има една известна българска марка, където има и четвърта защита, където не може да се получи такъв взрив. Просто кланеца пада и водата изтича, не може да се получи такъв високо налягане. Дед продават бойлерите. Славички ги правят бойлерите. Случай мънка хора е полиция, нали, линейки. Мога, като бръзноби, тогава излезаш. Смятате ли, че е късмет, че няма пострадали? Голям късмет е. Те като се събират тук по 15 човека.